Oma na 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 na, ley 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 ley. Oma na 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 na, ley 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 ley. Oma na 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 na, ley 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 ley. Oma na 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 na, ley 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 ley. Дами и господа, този поздрав е направен от Алито за шефа си Николай и приятеля му барман Монтьора, и така категорично за бати Митко тенекеджията. И така за Снежан и за Айва, с които е дясната ръка на Николай, най-добрата фирма Докторите. Авела кайдилитаре леске амалендар, за Али, за най-голямата фирма. Поздрав! За най-добрите бояджи, онай баро, онай зорало ромален чавален. Ти си мамбари фамилия, капабар автомен. Уважение и чест за теб, Николай, за най-големия доктор, човек номер едно. Вали гърби за Николай, патрона, и за Алито майстора, и пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърби за барма шампиона, късмета с него винаги остава. Поздрави за цялото семейство, за близки, приятели и рода. Вали гърби за Николай, патрона, търговеца пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърби за Николай, търговеца, Късмета с него върви. я чубами не, Я чувам и не. еке калева, еке кале крей. Еке калевла, еке кале крей. Биджи в ботън, не влазните ми, овланере ми, ян шипни. Вали гърби за Николай, патрона, търговеца пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърби за Али Джамбаза, късмета с него всяка майка Али не ражда. Групи шпатит кубашкенат вън, кубашкенат вупи кони, уй, омат ни кърши, омат ни кърши. Вали гърми за Николай, патрона, търговеца пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Вали гърми за Николай Джамбаза, късмета с него всяка майка Николай не ражда.